как ще се биеш. Първо, при щрака затвора на автомата или на пистолета, ако генералът си обърна погледа, преди да реагира, да се обърна, да помисля какво ще направя, дали ще избягам зад прикритие или ще влеза в бой. Отляво същото нещо. Невидима стоманена нишка между моя поглед и дадената опасност. Щрака зад гърба ми или нещо случва, някой крещи, аз ще се обръща, аз се обърна. Няма сила, която да скъса тази невидима нишка между погледа ми и опасността. Това, което каза ти много правилно одеве, аз не мога да избягам в ляво или в дясно. Тук вече опираме на, след като си овладел техниката на тактика, че човек, примерно, не може да избяга толкова бързо назад, както много хора правят, и вероятността да се спънеш, да паднеш в зоната на поражение е много голяма, тичайки назад. Затова, ако сте гледали филмчета, тактици и други такива по алфа-ментал, които колега спомена, обръщат се, тичат, обръщат се, ангажират, обръщат се, тичат, обръщат се в посока с цялото тяло, където отиват. Не бягат настрани или назад. Такъв филм няма. Бягайки настрани, противоречи на това нещо. Знаете ли как безопасно да дадете от един човек на друг оръжието си, да го види, да го разгледа? Да не ви казвам пак случаи с инциденти, случили са в миналото, за да ги избегнем всички такива неща. Стане безопасно. Да. Ето това ще го кажа. Примерно, Стефан ми казва, дай да ти видя новите мерни прибори. Аз обръщам се безопасно место, изваждам си пълнително, заключвам го в задно положение, поглеждам, няма нищо, не свети, давам го по този начин. Той го взима, поглежда, проверява си го, гледа си го, штрака си го, после като ми го връщам в същото състояние. Аз си го взимам, независимо, че съм го дал празно, той го проверил, аз си го проверявам и аз и се пребия. Зареждате, зареждате, бам, бам. Компресирана позиция, първо вижте, вълците, казах, се движат в глутница. Вижте какво се случва зад вас, преценете, дали ще бягате, дали какво ще правите оттам нататък, дали ще проживете. Пак гледате поваление. Майстор, оп! Компресирана. Добре, провери. Дай! Компресирана. Хубаво изтегнато. Изтегнати. Сканирай. Добре.